Този свят принадлежи на силните. И най-силният да стане по-силен, като унищожи слабия. Човек може да живее еднакво добре и с 10 и с 100 милиона. Защо притежателите им изпитват този безумен порив да прибавят още към тях? Все по-ясно виждам, че нашият свят ще загине от алчността. Демокрация? Ето и демокрация.